Сега ще правим гръбче. Сега ще загреем малко и след това отиваме да дърпаме скрипец. Ти ли си такова? Като отка е. Чакай за вода. Айка за дявол. Много е гледал Ваня Чувала, я с киркам, че днеска правя рамо, също ще покажа. Замеря с дъмбел. Виж. Много си го обичам обаче, не мога да го замеря. Един си бе човек. Така, започваме с скрипец тесен хват. На мен идеята ми е, че имам доста загряващи. Около 3 загряващи, 2 вработващи и вече след това имаме 2 работещи с тежко серии. Ще видя дали ще гоня рекорд днеска. Така че ще видим какво ще правим. Целта ми е 110 да дърпам днеска за седмици и осмици. Ако можем, ако не, какво дал Господ. Сега ще покажа една много интересна техника за загряване. Най-големия! Гандалф Белия! Далай! Сега методиката ми на загряване ще бъде много интересна, с която искам да загреем първо тази част тук, като правим леко придърпващи заключващи упражнения, движения, извинявам се, лапсус, което ми сподпомага после бойче да имам Mind-Muscle Connection, така че нека ви покажа какво се случва реално. Дръж, приятелю. Де факто, обтягате хубаво гърба, само прибирате това да е движението. Готова. Сега има още две. Не, още една и 2 вработващи. И мисля, че ще мога да дръпна 110 за серия. Така че да, нещата ще станат. След това имаме хубаво изолиращо за латисимус на кабел и след това ще гребем. Гребането ще е най-интересно, защото вече имаме 2 основни, на които сме се изцедили и след това с гребането ще е Спирито Сантес. Първа загряваща, много добре мина. 75 за 8 контролирано и бавно. Склова ексцентрична, така че сега ще направим 90. И след това 100 с 2 повторения и 110 го удряме, мисля, че 5-6 пъти поне, със сигурност. Така че, нека видим. Ти си най-добрият барман, знаеш ли това? Наистина. Между другото, искаш ли малко сиренце, хъпни? Аз съм пробвал, но сега не съм гладен. Сега back offset. 90 кг, 10 пъти искам да ги дръпна, контролирано в двете фази. Така че, нека видим какво е, що е, как е. Vertical pulse една ръка за латисимус. Сега ще видим на кабел как ще го правим. Идеята тук е да имаме хубава екстензия и после да имаме хубава флексия в латисимуса. Хубаво трябва да опънем тежестта. Трябва хубаво кабела да надърпа тук. Вече кога сме настегнали хубаво латисимуса, чак тогава прибираме латисимуса и вече прибираме тежестта. Вече имаме хубава флексия.
една загряваща серия и вече почваме работните. Между другото. Тая декстроза добре. Има вкусна ражда. Така, сега приключихме за загряващи серии на гребането. Направихме две с 60-80, сега ще направя работна с 100. Мисля репренджа да бъде 6 до 8, тъй като направих доста стабилни на двете упражнения на close grip от pull-down направих много стабилни серии, после на vertical pull с една ръка и сега искам да го дам една идея назад, но да направя повече повторения с по-хубава техника, така че нека видим какво ще се случи. Вече почнах да пия декстрозата, защото е много хубав бълкинг тип. Ако ви е проблем през лятото да бълквате, заради жегите ви лузваш апетит, губиш апетит, декстроза не е много скъпа, слагате електролити и това да зарежда интраворкаут, това е перфектно. Малко гарен вкус има, но нали, поне това е някакво решение за хората, които се опитват да бълкат, защото аз съм в основен период, се опитвам да бълквам. Това упражнение е супер просто. Сега, вече влизаме в бицепса. Това е много леко.
Идеята на цялото упражнение е да направиш движението, да я знам. Това е. Все едно, да я знам, човек. И това е. Така трябва да го сгъваш. Много добре се получава. Готово. Така, гайс, тренировката приключи много добре, аз съм много доволен. Сега е време вече на Коста да тренира. Сега ще го помагам, ще му правя простоти, ще го закачам, както той винаги на мен прави. И сме си подготвили добавките, които трябва да изпият за след тренировка. И сега най-хубавото предстои. И след тренировъчното ми хранене, което се състои от 120 грама cream of rice, един плод за антиоксиданти, имаме една доза протеин на прах и черен шоколад, 90% съм си сложил за мазнини, още антиоксиданти. Така че това ще ми бъде след тренировъчното хранене. Бързо, леко, лесно усвоимо, лесно приготвимо. Така че, общо взето, благодаря, че гледахте. Благодаря, че гледахте днешния клип. Очаквайте още много контент от фитнеса. Той реално канала ще бъде свързан с фитнес тематика. Общо взето, благодаря, че гледахте. Очаквайте още много контент. Очаквайте много тренировки, много knowledge, който ще бъде даден. Лайк, subscribe, share. И ай, маняк, чао!